Здравейте! Двамата лектори, които виждате тук, няма да ги представим за първи път, като вече усещам лекото им притеснение по усмивките, тъй като предишния път определих отношенията им като сложни. И от тогава те избягват да стоят в една стая. Това е един рядък шанс да ги видите рамо до рамо. Темата е вграждане на умни гласови асистенти в устройства с Linux. Това са Леон и Радо. Здравейте, благодаря много, че дойдохте. Благодаря на Доби за представянето. Днес с Радо ще ви говорим за това как може да си вградите популярните асистенти и не толкова популярните гласови асистенти в ваши устройства. Съвсем в началото малко въведение по принцип какво представляват умните високоговорители, технологии със свободен код за text-to-speech и speech-to-text, преглед на SDK-тата за интеграция в продукти, които предоставят Amazon за интеграция на Alexa и Google за Google Assistant. Както и една алтернатива, която е не толкова популярна, но пък е с отворен код и се казва Mycroft. Накрая ще се опитаме да направим демонстрации и да направим някои изводи какво и как можем да подобрим и да направим. Виртуалните гласови асистенти не са нещо ново. Те съществуват от много години, както в научно-популярната литература, така и като технически имплементации. За съжаление, повечето от тях обаче не са open source. Това е един малък списък от асистенти с изкуствен интелект, които се стремят да поддържат разговори с хора и да улесняват задачите. Включително и по-рано днес е имало презентация за open source асистент, който не е изброен между тези. В последните няколко години с развитието както на изкуствения интелект, така и на на технологиите за вградени устройства и на Embedded Linux, пазарът на умни високоговорители се увеличи многократно, като на слайдовете тук съм изкарал информация от един сайт, който е voice.ai. Под слайда може да видите референция, за да прочетете повече за тези данни, но в момента лидерите на пазара са два. Определено това са Amazon с устройства с Alexa и Google, които предоставят устройства с Google Assistant. Колко от вас има такива умни гласови асистенти, дали направи си сам, дали закупени, колко от вас ползват? Окей, няколко човека. Добре. Една от особеностите на този пазар, който го спира да се развива, е, че това са асистентите, трябва да говорят езика, на който хората комуникират в дадената държава, именно тъй като в момента набор от езици е ограничен, пазар е основно в Штатите, в Китай също има голям пазар, но очакванията са този пазар да се увеличи. Интересното е, че много различни технологии се обединяват, за да може да се направи този крайен продукт, който използват потребителите. Има изкуствен интелект, Internet of Things и вградени устройства и, разбира се, възможност за създаване на Internet of Things приложения, които вместо с визуален интерфейс се командват гласово. И за да може всичко това да се реализира, има много различни софтуерни съставки. Различните части, които съдържа един гласов асистент, са изкуственият интелект, така да го наречеме, който всъщност се опитва да отговори на вашия въпрос, да разбере какво сте го питали и съответно да ви даде смислен отговор на вашият въпрос. Другото нещо, което имат всички такива асистенти, е така наречената дума за събуждане. Това е някаква фраза, която трябва да грабне вниманието на асистента и той да започне активно да ви слуша. И може би един от най-съществените компоненти е преобразуването на текст към глас и на глас към текст. Защото компютрите разбират текст. А хората, в случай искаме да ги ползваме, използвайки гласа ни като интерфейс. Драйвер интеграция с различни хардуерни устройства и софтуерни приложения, също наречени в доста от асистентите като умения. И ще се спре малко по-подробно на системите за преобразуване на текст в глас и на глас в текст. Защо лично на мен тези системи са ми много интересни? Защото те са много важни не само за гласовите асистенти,
а и като отделни компоненти биха били много полезни за достъпността на хора, които имат, например, зрителни или двигателни проблеми. И като цяло аз виждам голям потенциал в тези гласови асистенти и в тази област. Те за момента може би са глезотия за хора като нас, които искат да си святкат крушките, лежейки в леглото и без да си мърдат пръста, нали, само устата. Но ако се замислим, има хора, за които може би това е единствения начин. И поради това също смятам, че е важно решенията за отворен код да бъдат добри. За съжаление, ситуацията не е много розова, особено за български език, защото за всеки език трябва да бъде обучена тази система, а колкото по-малко хора говорят един език, потенциалът е по-малък и големите фирми може би няма да имат такъв интерес да се занимават с български. За момента, доколкото знам, няма поддръжка на български език, нито един от комерциалните асистенти. И затова ние ще се опитаме да ви покажем, че съществуват и варианти с отворен код. Като решенията с отворен код за разпознаване на глас, основните, които в момента все пак имат активна разработка, са Festival, Merry Text-to-Speak и Mimic, което е част от Mycroft проекта. И ще разгледаме малко по-подробно по-нататък. За съжаление, единственият компонент от този тип, който поддържа български, това е проектът Festival или eSpeak, който имахте възможност да чуете непланирано в началото, но гласът е доста роботски, неестествен, но все пак го има и разбираем. Като исторически първите такива алгоритми са използвали просто конкатенация, т.е. записани са различни части, звуци от речта и този алгоритъм сглобява тези частички, така че да се получи някакво цяло изречение и на това се дължи и роботския ефект. След това малко по-нататък са добавили допълнителна параметризация, която може да прави разни акценти, паузи в изречението, ударения, така че да звучи по-естествено. И в момента, благодарение на много по-голямата производителност на компютрите и така модерните машин лърнинг, машинно обучение, изкуствен интелект, има проекти, които чрез обучение директно генерират аудио семпли от текст. От друга страна, може би дори по-сложният проблем е преобразуването на глас в текст или компютъра да разбере ние какво говорим. Тук също има решения с отворен код, които за съжаление за момента са малко по-назад като точност от комерциалните продукти. Как работи с 2-3 думи? Използват се няколко различни стратегии. Едната е, че компютъра се опитва да разбере какви звуци сме казали. После той по тези звуци се опитва да формира дума. Но много често в човешкия език две неща звучат много-много близко, но реално означават съвсем различни неща. И ние можем да разберем какво иска да каже човека от тези две неща чрез контекста, защото другото звучи напълно безмислено. И компютрите се опитват да използват същата стратегия, като разполагат с някакъв модел на езика, който най-често се базира на последните няколко казани думи. Примерно, аз съм казал думите 1-2 и той знае, че с много голяма вероятност следващата дума, която ще каже, е 3. И дори да каже нещо друго, което звучи много близко, на база на тази статистика за конкретния език, той ще даде много по-голяма тежест на думата 3. Недостатъка на тези неща е пак, че трябва да се натрупа информация за всеки език по-отделно, която за български е, може би, почти липсваща в тази насока. И това е едно от големите предимства на корпорации от сорта на Google и Amazon, че ние, нали, дори доброволно цялата тази информация им предоставяме на тепсия, ползвайки своите, примерно, Android телефони и пишейки на български от тях. И малко по-късно ще споменем за инициативи, които целят
тази информация да стане достъпна под свободен лиценз на проекти с отворен код, които искат да работят в тази област. Защото каквато и технология да се появи, ако няма тая база, на която да се обучат, няма да има сериозен успех. А за момента от тези проекти с отворен код, CMU Sphinx е един много дългогодишен проект в областта на разпознаване на глас, който има не лоша успеваемост, но от моя опит, за момента той практически може да е употребен само ако вие много стесните базата на думи. Т.е. ако вие си направите една съвсем проста граматика от сорта на действие и предмет, примерно включи лампите, изключи лампите, включи телевизора, изключи телевизора, работи на ниво, което може да се използва. Но разпознаване на текст в свободна форма, както аз ви говоря в момента, практически точността е доста ниска и не може да се използва. А Калди е продукт с много активна разработка и неговият основен разработчик е един от в света много добрите експерти за разпознаване на глас, който между другото, негово мнение, аз четах наскоро едно интервю, той споменава, че начинът да се конкурира свободния софтуер отворен код като Калди с мегакорпорациите е, че могат да се правят модели и този софтуер да се обучи за конкретно специфични приложения, което, примерно, Google никога няма да обърне внимание на някой да му обучат за конкретно приложение своята система за разпознаване на глас. А с тези системи имате възможността да ги настроите според вашите конкретни нужди. И пак по-късно ще споменем за проекта Deep Speech в по-големи подробности. Общо взето и в двете области предишните най-добри варианти са постигани основно на база статистически модели, а сега е модерно да се използват машинно самообучение и изкуствен интелект. И както казахме, за съжаление, нито един от тези отворени компоненти за момента няма вградена поддръжка на български език. И сега Леон ще разгледа комерциалните продукти, предлагани от Amazon и Google. Какво могат? Да. По азбучен ред започваме първо с Amazon Alexa. Освен, че е първи по азбучен ред, той е на практика първият комерциален продукт и услуга, доставена на пазара за крайни потребители. Предполагам, че всички знаете добре какво е това. Виртуален асистент с изкуствен интелект, разработен от Amazon, внедрен в платформите за техните устройства, включително и в популярната серия Echo устройства. Това е един дълъг списък от устройства, който ще видим след малко. Преди 4 години е пуснат на пазара като услуга. Особеното е, че изисква смартфон с Alexa приложение, за да може да се конфигурира това крайно устройство, което хората си купуват. Колко от вас ползват някакво устройство с Alexa? Така, двама, трима, окей. Все още видяхте по-рано в презентацията, Alexa е най-популярно на пазара, тъй като са първи на практика на него. Няколко ключови функционалности, поддържа многоезичност, но са доста лимитирани езици, както Радо спомена, български не е сред тях. Поддържа списък от думи за събуждане, това е когато кажете Alexa, за да може после да почне да слуша и да анализира внимателно речта по начините, които Радо вече спомена. Има гласови профили за персонализация, както и интересна функционалност за Alexa към Alexa обаждане. Примерно, ако имате различни Alexa еко устройства в различните стаи, да може да се обадите от една стая в друга. За жителите на щатите Канада и Мексико е възможно дори да се правят директни телефонни обаждания към мобилни телефони или стационарни такива. Сега, от гледна точка на програмистите, като все пак сме на OpenFest и тази презентация е що-годе техническа, има две интересни възможности какво може да правите с Alexa. Първо държа да подчертая, че Alexa има някои неща, които са open source, но като цяло решението е затворен код и се нуждае от интернет връзка, за да може да изкуствен интелект да работи в облак. Една от възможностите за програмисти е това вие да направите собствено устройство и използвайки SDK да интегрирате в него Alexa. Примерно, ако искате да направите говореща кафемашина, говорещ хладилник, било то за комерциалния пазар или просто като любители да внедрите Alexa в някое устройство, което имате вкъщи, това става чрез SDK.
Другата възможност е, по аналогия на мобилните приложения, е възможно да се правят приложения за, за Alexa, които са наречени умения с ключовата дума skills. Малко по-нататък ще видите, че за Google Assistant това също е възможно, там друга думата. Това вече става дума за писане на специфично приложение, което изпълнява строго специфични функции, за да мога да бъде разширено това, което Alexa предлага. Презентацията днес, информацията, която ще ви покажем, се фокусира върху SDK-тата. Т.е. няма да говорим толкова за skills, само ги споменаваме тук и там, но това е обект на друга тематика, която ние няма да засегнем. На пазара са вече доста устройства на Amazon. Това е серията Echo, някои с екран, други са без екран. Това е най-широко разпространения модел. Те имат няколко генерации. Интересното е, че разбира се, има и използвайки SDK-то, има много фирми, които са създали други устройства, които не са на Amazon, но се продават и вътре интегрирана Alexa. Това са изцяло комерциални затворени устройства. И сега тук, в следващите слайдове, ще разгледаме как може да направим подобно устройство, какво трябва да използваме. Alexa Voice Service AVS е това SDK, което ни позволява интеграцията на Alexa. То е лесно за ползване за производители на комерциални устройства или пък любители, които искат да интегрират Alexa в направи си сам прототип. Самото SDK е open source, пуснато е в GitHub с Apache 2.0 лиценз. Преди малко проверих, има 71 git commit-а, 25 релиса, тук това имаме малък пропуск, това са 25 релиса, 23 разработчика, това са C++ библиотеки, които са съвместими с Android, macOS, Windows и различни GNU Linux дистрибуции, като Ubuntu и Raspbian. Сега, как работи като цяло това SDK? Разбира се, трябва да има микрофон, който да засече това, което говорите. И тук има един ключов момент, който независимо за коя система говорим, като принцип е един и същ. Ако погледнете ето тук, това е засичането на думата за активация или събуждане, която като термин на английски е wake word. Тоест, когато вие кажете Alexa или някои от другите думи, тъй като специално Alexa позволява избор от ограничен списък на думите за активация. След това се задвижва цялата система, за да може да бъде направено разпознаване на речта. Това нещо да отиде под тяхен специализиран протокол до облака. В облака да бъде взето решение чрез изкуствен интелект, който е затворен код. Какво да бъде направено? Това се връща на потребителя и се възпроизвежда чрез високоговорителя. Съвсем накратко, тези от вас, които имат Raspberry Pi, могат бързо да си направят прототип. Затова им трябва Raspberry Pi с микрофон и високоговорител. Raspbian, това е Debian базирана дистрибуция, която Raspbian Foundation поддържа, която се флашва на microSD карта и съвсем лесно може да се бутне на Raspberry Pi. Следват няколко стъпки, които са сваляне на AVS SDK-то, добавяне на credentials за неговото ползване. То трябва да се компилира, трябва да се снабдим с Refresh Token, за да може да има постоянна връзка с Amazon облака, където е изкуствен интелект даващ ни отговорите и да се пусне, примерно, приложение. Няма да навлизам в детайли, но ето тук, може да, следвайки този линк, може да видите точните стъпки. Освен Raspberry Pi, ако искате да направите някакви прототипи, които са по-близки до реални устройства и нещо, което ако работите комерциално за продукт, който искате да пуснете на пазара, има редица препоръчени и одобрени от Amazon комплекти. Тук е една част от тях. Когато искате да направите продукт, който е за хобби пазара е едно, когато искате да направите нещо, което е бизнес решение, е съвсем друго и тук идва особеността. Ако искате да направите като фирма нещо, което искате да продавате и вътре да бъде интегрирана Alexa, то вие се нуждаете от одобрението на Amazon. Трябва да се съгласите с тяхните правила, трябва да мените определени тестове, за да може това устройство да бъде сертифицирано като Alexa устройство и да може да бъде използвано комерциално. Следващият популярен виртуален гласов асистент, който се интегрира в високоговорители, е Google Assistant. Колко ползвате Google Assistant? Аз ползвам и в общи линии всички тези, които имаме. Да, мисля, че малко повече, отколкото Alexa.
Той върши същата функционалност, виртуален гласов асистент с изкуствен интелект, който е разработен от Google, наличен е за няколко езика, сред които обаче не е български. Поддържа много различни платформи, мобилни телефони, умни устройства, доколкото разбрах е написан на C++. И изисква отново мобилно приложение на вашия смартфон, за да може да активирате умния високоговорител на Google, за да може той да се интегрира във вашия дом, като се свърже към вашата Wi-Fi мрежа. Досадното е, че ако нямате смартфон и не сте потребител, и сте потребител на обикновен телефон, то имате тази пречка. Функционалностите са, че освен, че поддържа няколко езика, в момента Google работят по разширяване на функционалността на различни конференции и различни медийни обявления. Те разкриха своите планове, как смятат да разширят още езици. Не знам кога планират да поддържат български, но доколкото знам, няма да е в близко бъдеще. Има 6 различни гласа, на които вашия гласов асистент може да говори. Това е едно от предимството спрямо Alexa, като може да избирате както мъжки, така и женски гласове. Една от новите функционалности е продължителен разговор, който е предоставя възможност за по-естествен диалог между човека и машината. Като просто не трябва да казвате всеки път «Окей, Google». Има възможност за гласово разпознаване. Честно казвам, това е функция, която аз не съм използвал, но ако вкъщи много хора използват умния говорител, може да обучите умния говорител да разпознава гласовете на до 6 човека. И доста интересна Google Duplex технология, която беше презентирана от Google на тяхно Google I.O. събитие, която дава възможност да делегирате на умния гласов асистент да свърши работа за вас чрез телефонно обаждане, примерно да ви направи резервация в ресторанта. Сега, как може Google Assistant да бъде ползван от програмисти? Отговорът е нещо, което вече чухте за Amazon Alexa, той е много сходен, абсолютно същите възможности. Едната е вие да си правите собствени устройства и да вграждате Google Assistant в тях, а другата е да направите приложения, за да може да разширите функционалността на Google Assistant. Тези приложения се наричат Actions, просто терминологията, която Google използва е различна от терминологията на Alexa, но на принципно ниво са едни и същи. Google Assistant предоставя 2 вида за интеграция в устройства. Пак повтарям, тази презентация се фокусира върху вграждането на тези асистенти в устройства. Първият начин е библиотека, която е написана на Python. Важно е да отбележим, че тя е съвместима за 2 вида архитектури, Intel x86-64 и ARMv7. Тоест, примерно, ако искате да пуснете, искате да направите прототип или да направите продукт, който е с RISC-V архитектура или с MIPS, то това SDK ще има проблеми. Чето в разни форуми, че хора са се опитвали да го пуснат на MIPS, може би някои са успяли, но като цяло официално поддържаните са ARMv7 и Intel x86-64. И също така има RPC механизъм gRPC, с който също може да правите интеграция. Това е взето директно от документацията на проекта и преведено на български, като прави разликата между услугата и Python библиотеката, която обсъдихме. Смарт спикерите, които са в момента на пазара, са така наречената Google Home серия. Това са устройства, които Google произвежда. Вероятно много от вас, които вдигнаха ръка, че ползват Google Асистент, ползват именно тези устройства. Повечето от тях са без дисплей. Наскоро миналия месец беше обявен Google Home Hub, който има и дисплей. Отново има множество фирми, които вече са интегрирали Google Асистент в тяхни продукти и са ги пуснали на пазара. Сега, в 5 бързи стъпки съм разписал как можете да си направите с любителски ефтин хардуер интеграция на Google Assistant. Има няколко опции. Google Voice Kit за Raspberry Pi, който е add-on платка с картонена кутия, беше разпространяван с MacPi Magazine преди време. В момента има втора версия. Също така е възможно да си сглобите, на края на презентацията, демонстрацията ще покажа на такъв скриншот, на breadboard компоненти, които Adafruit продава, да си купите микрофончета и високоговорител да вържете. И другата възможност, която ще ви демонстрираме, е Orange Pi Zero, което е възможно най-ефтиното китайска платка с all-winner процесор. Стъпките за всички тези възможности са едни и същи. Първо се активира виртуалната Python среда върху GNU Linux дистрибуция, инсталира се Google Authorization Tool и се пуска Google Асистент.
Ще качим после слайдовете, за да може да ги разгледате в детайли. Ако искате автоматично да се пуска, тук това е пример на систем D услуга, която аз съм си написал, за да може с пускане на устройството да автоматично да се пусне и самото приложение. Ако обаче искате да преминете на следващата стъпка и не просто да използвате това, за да си направите демонстрация вкъщи за лични цели, а искате да направите комерциално устройство, отново трябва да бъдете одобрени и сертифицирани от Google, като просто на сайта им има някаква форма, с която трябва да попълните и да се опитате да се свържете с тях. Това са двата лидера на комерциалния пазар. Както виждате, и двете системи са доста затворени. И тъй като ние сме на OpenFest, предполагам, че всички се интересуват от open source технологиите и има позитивен отговор. Да, има американска фирма, която се опитва да направи open source алтернатива. Тя се казва Mycroft. Колко от вас се притесняват от гледна точка на сигурността и на личното пространство, когато използват умни гласови асистенти? Добре, мисля, че имаме почти 100% или висок процент. Успеваемост, това наистина е нещо, което мен също ме притеснява и това, което сме си говорили многократно с Радо, е как можем да направим такъв асистент, който да работи абсолютно независимо от облака и да може да го хостваме в домашни условия или ние да имаме пълен контрол на това, което се хоства. Очевидно отговорът е open source, но дали това е постижимо, затова ще разгледаме Mycroft. Това е проект за гласов асистент изцяло с отворен код, в GitHub е всичко, лиценза на софтуера е Apache 2.0 и това, което е интересно, те имат няколко версии на хардуерни устройства, които продават чрез краудфандинг кампании. Първият модел Mycroft Mark 1 е сертифициран от Open Source Hardware Асоциацията и има ето този уникален номер, който гарантира, че това е комбинация между Open Source Hardware и Open Source Software. Компанията, която седи за всичко това, се казва Mycroft IE, стартъп компания, вече на 3 години от Канзас пускат своите продукти в Kickstarter и Indiegogo, а в момента и набират инвестиции през друга популярна онлайн платформа Start Engine. Сега тук ще отстъпя на Радо най-интересната част, а именно какви са технологиите, които карат Mycroft да работи и доколко те са open source и работещи. Мерси, Леоне. Mycroft за мен беше много добра новина, защото, както каза Леон, при всички други услуги, ползвайки външен доставчик като Google или Amazon, реално цялата реч, която вие говорите, възможно и всички звуци от вашия дом отиват до сървърите на съответната фирма, за да бъдат обработени. Което може би не всички желаем. Другото нещо, с което може Mycroft и отворен вариант да бъде голямо предимство, е, че той може, ако всичко локално да работи без интернет връзка. Макар вече всички да сме свикнали да имаме интернет връзка навсякъде, има такива места и моменти, в които все още, колкото и да е така рядко, може да останем без интернет и при другите системи останем ли без интернет, оставаме и без тази система. Тук виждате малко статистика за основното хранилище на проекта Mycroft. За всеки проект с отворен код много показателно е колко активно се разработва. И от тук може да видим, че в момента той търпи така сериозни промени. Има 65 активни разработчика към 17 октомври. Какво може Mycroft? Горе-долу каквото могат и комерциалните алтернативи. Официално има поддръжка само за английски език, но има добавени няколко други езика от общността. Поддържа разширение на своята функционалност чрез умения или skills. И съответно те имат направено едно хранилище, в което всеки може да сподели разработените от него умения с други потребители. И също така има система за управление на потребителски профили и устройства, но не е задължително да използвате нея. Общо взето, идеологията на Mycroft е малко направи си сам такава система, тип като Lego. Тоест, тя е разделена на компоненти и вие за всеки компонент може да си изберете различен вариант, който да използвате. Например, за думата за събуждане, която подразбиране е
Hey Microsoft, но може да бъде заменена. До преди известно време, до март 2018, те ползваха проекта Pocket Sphinx, който е част от, както казахме, един от най-дългогодишните отворени проекти за разпознаване на глас, но от известно време те са разработили свой софтуер, който се казва Precise, който не може да разпознава глас и текст в общия смисъл, но той е строго специализиран само да разпознава една дума за събуждане и от няколко месеца вече той по подразбиране този компонент в Mycroft, но вие все още, ако искате, може да си изберете да ползвате Pocket Sphinx за тая функция или естествено нещо трето, което вие да адаптирате. За разпознаването на глас също имате няколко варианта, които са да използвате Speech-to-Text от Google, който за момента поне ми ще е свободно достъпен. IBM Watson също предлага такава услуга, но изисква регистрация и потребител и парола. Или WIT.AI, които пък за да ги ползвате трябва да имате API ключ. И четвъртият най-интересен за нас вариант е Deep Speech, който е проект в процес на разработка от инициатива на Mozilla. А като първоначалната идея на този алгоритъм, мисля, че от китайската фирма Baidu дошла. Това е система за разпознаване на глас, базирана на машинно самообучение и невронни мрежи. Използва библиотеката на Google TensorFlow и в момента също активно се разработва, както казахме, от проекта Mozilla. Mozilla имат една инициатива, наречена Common Voice, като целта на тази инициатива е да подпомогне развитието на свободен софтуер за разпознаване и генериране на глас. И те много правилно според мен са разбрали, че за да се случи това, трябва да натрупаме свободно достъпен набор от данни. И едно от звената в този проект е те да направят уеб инструменти за обучение и валидация. Той в момента за английски това е достъпно. Всеки един от вас може да отиде на адреса на проекта Common Voice и директно от браузъра си да слуша компютърно генериран глас или пък да обучава, изговаряйки изречения, които му излизат на екрана. Тоест, вие виждате едно изречение и го изговаряте и по този начин тези данни се натрупват и в бъдеще могат да бъдат използвани за обучение на системи за разпознаване на глас и е много важно да разполагаме с тези данни. В случая Mycroft поддържа няколко от такива варианта. Системата Mimic е собствена разработка на Mycroft, заедно с още една фирма. Може да използва eSpeak, което е един също доста така дългогодишен проект. Това е роботския глас, който чухте в началото. Meri TTS е изцяло също с отворен код система. Google услугата отново за text-to-speech и FATTS. Mimic е, както казахме, компонент, който Mycroft разработва в кооперация с една фирма VocalID, които пък те произвеждат, не знам дали точно устройство произвеждат, но участват в разработката на устройства и софтуер, които помагат на хора, които имат някакви проблеми не могат да говорят с истински глас, така че да могат да комуникират нормално с други хора. Базирана е на F-Lite, който е част от проекта Festival, един също от първите отворени проекти за генериране на глас и в момента има сравнително активна разработка. Да вмъкна само и за двата варианта на проектите Sphinx за разпознаване на глас и на eSpeak Festival за генериране на глас, имат по два варианта. Защото се оказва, че то не е толкова далече от такъв, че това е доста интензивно, изчислително занимание. И поред причини тези проекти си правят две версии. Едната в случая е Sphinx и другата се казва Pocket Sphinx. Като идеята е, че едната версия
не се грижа толкова за ресурсите, които употребява и е предназначена да работи на десктоп компютър или сървъри, а другата версия е оптимизирана, най-често написана на C, която е предназначена да работи директно върху някакво преносимо устройство, като мобилен телефон или пък умен високоговорител. Има две Microsoft устройства до момента. Те се финансирани през платформи за краудфандинг. Microsoft Mark 1, който е бил обявен и финансиран през 2015 и реално доставен 2017. И в момента очакваният Microsoft Mark 2, който, ако всичко върви по план, декември тази година ще получат тези, които са го заявили. И съответно, трети вариант, може би пак най-интересен за публиката тук, може да си направите сами, използвайки Raspberry Pi за основа, като има специална дистрибуция, наречена PyCroft, базирана на Raspbian дистрибуцията за Raspberry Pi. Та, ситуацията с Mycroft за момента е направи си сам, но предполагам с времето ще бъдат изгладени тези неща и ще е достъпно не само за нас, а за всеки нормален потребител, да го наречем. Надяваме се. И сега има малко демонстрации. Да. Сега за демонстрациите. Също нека да ги покажем първо като слайдове, после ще излезем от презентацията, за да ги видите. Те са една... Няма да има демонстрации, почти няма да има демонстрации на живо. Това е най-лесният начин да си направите Google Voice Kit. Готиното тук е, че когато имате този хардуер, може да го използвате и за другите системи, защото той просто е хардуер с достатъчно с два микрофона и възможност за вързване на спикър. Това е картонената кутия, ето така изглежда сгубено. Отнема около час и половина-два да го сгубите и да минете през всичките стъпки, за да го конфигурирате. Това е как може да използвате компоненти от Adafruit, за да си сложите iTOS два микрофона на breadboard и възможно най-проста усилвател клас D с малък спикър. Това пък е Orange Pi сета. Това са нещата, които ви трябват. Orange Pi е най-достъпното решение. Те имат такъв сет, който е на практика направен, за да може да правите прототипи за гласови асистенти. Единственото, което ви трябва освен това е micro SD карта, на която да сложите подходяща дистрибуция. В случая демонстрацията, която ще съм записал, е с Armbian. Доста стабилна дистрибуция, специално за Allwinner устройство, базирано отново на Debian. Трябва ви и високоговорител, освен Orange Pi кита. Също така едно видео имаме записано, което ако остане време ще пуснем. Home Assistant, популярната open source система за домашна автоматизация, на която аз лично съм голям привърженик и използвам вкъщи. Има възможност за лесна интеграция с Alexa, тъй като Alexa по подразбиране поддържа Philips Hue. И това е на практика една малка задна врата, която Home Assistant експлоатира, за да може всички устройства, които имате в Home Assistant, да може да ги включвате и изключвате през гласови команди на Alexa, без да се налага да правите собствен скил. И е доста лесна интеграция. Това е демото, което аз съм направил, как работи през MQTT протокола и Mosquito Broker. Тъй като напреднахме за времето, преди заключенията ще се прехвърлим към пускане на няколко видеа и демонстрация. Да, за да избегнем демо ефекта, няма да правим демо на живо, а сме заснели успешно как работят нещата. Сега. Остава си тук. Това е първата демонстрация. Радо ви спомена за SPK Engine. Това е онлайн версия, която можем да тестваме. Тези от вас, които дойдоха малко по-рано, вече чуха как говори. Нека да го чуем отново. 4 секунди, слава. Здравейте, аз говоря български. Хареса ли ви презентацията? Малко с тип немски акцент докарва, но това е, за съжаление, единственото в момента достъпно с отворен код решение за генериране на глас на български, но все пак за мен е добра новина, че го има и в крайна сметка разбираем, макар и не много естествено звучащо. Преминаваме към
демото с Google Assistant. Okay, Google. How are you? I'm doing great. Thanks for asking. What can I help you with? Okay, Google. What is my name? Your name is Leon. Okay, Google. What is the weather forecast? In Plovdiv today, there'll be showers with a forecast high of 23 and a low of 11 degrees Celsius. Okay, Google. Thank you very much. No problem. Както забелязвате, Леон е много учтив и дори на виртуалните асистенти благодари. Да, човек не знае кога света ще бъде управляван от машини, така че е по-добре да е любезен с тях. Още едно бързо демо ще го превъртам. Turn on Anavi light. Това е демо с Home Assistant. Hi there. Alexa. Turn on Anavi light fat. Okay. Alexa, turn off Anavi light fat. Okay. Alexa, well done. No sweat. Тази демонстрация беше вече с как използваме Home Assistant и тази интеграция, за която споменах. Сега да се върнем на слайдовете, тъй като е време за заключенията. Така, както видяхте от тези 50-ти на слайда, които успяхме да ви запишем, да ви засипем в рамките на 30 минути, има голям пазар и много решения на пазара за такива умни гласови асистенти, както за разработка на продукти и внедряването им във все повече уреди от бита, така и за разработването на услуги, макар че ние не говорихме за услугите, за да може да бъде разширена функционалността. В момента лидерите на пазара са Amazon и Google, те предоставят SDK, което е лесно за ползване. Проблемът е, че ако искате да направите нещо, което да е комерциално решение, вие зависите от тях и от това те да ви одобрят. Open source алтернативата е Mycroft. Той комбинира безплатен отворен код с open source сертифициран хардуер. Но от това, което Радо спомена, забелязахте, че bottleneck-а е speech-to-text API-то. За да може да работи гласов асистент, той трябва да има много добро разпознаване на речта, която вие изговаряте, и дори на английски няма достатъчно надежни за момента стабилни open source решения за разпознаване на речта. Хубавото е, че Mozilla и Mycroft работят по Deep Speech чрез Common Voice, надяваме, че това ще бъде постигнато. И на практика към днешния момент нито едно от тези решения не може да работи без да има интернет връзка. Защото по подразбиране Mycroft ползва Google Text-to-Speech API-то, опаковано през тяхен рапър. Да, за съжаление, дори Mycroft в момента ползва облака, като има от... Възможно е и теоретично и практически има, може би, дори поне един човек в света, който го е направил и си е направил инсталация на Mycroft без облака, но за съжаление алтернативите са две. Едната е да се примирите с доста по-неточно разпознаване на глас, а другата е, ако използвате продукта Kaldi, той се слави с това, че има възможно да бъде настроен за доста точно разпознаване, но неговата инсталация и настройка е толкова сложна, че практически почти никой, дори аз нямам чак такъв ентусиазъм да го пусна. И в заключение, за да се подобри състоянието на тези неща, искаме да призовем всички вас да се включат в проекта на Mozilla Common Voice, особено за български език, защото, за съжаление, български език никъде не фигурира по тези системи за разпознаване на глас. А какво трябва да направим ние, за да се появи български като език в Mozilla Common Voice? Трябва да преведем първо уебсайта на български, което въобще не е някаква сложна задача. На този адрес всеки може да отиде, това е уеб-базирана система за превод. И има около 350 стринга, от които аз за една вечер съм превел 150. Тоест, това е съвсем така ниско препятствие. Следващата стъпка е, че за да бъде добавен в списъка на поддържани езици, трябва да се съберат поне 5000 фрази на съответния език, като има изисквания тези фрази да бъдат до еди колко си думи, трябва да бъдат налични без ограничени авторски права, най-добре под public domain,
и след което всички тези фрази трябва да бъдат прегледани и валидирани от хора, защото ако обучиш машините с некачествени входни данни, резултата в никакъв случай няма да е добър. Да се надяваме, че поне някои от вас ще се включат, защото попадне ли там вече българския, ще има някаква база, на която проектите, независимо какви алгоритми ползват, да бъдат обучени така, че да разпознават и български език. Благодаря ви много за вниманието. Почти на време сме. Все пак, ако има един-два въпроса, ще се радваме да ги чуем. Някой с въпроси? Или всичко е ясно, или нищо не е ясно? В крайна сметка може да зададете въпросите към вашия гласов асистент. Ами благодаря, ако нямате въпроси. Благодаря ви.